Президентът Румен Радев определи председателят на Сметната палата Димитър Главчев за кандидат за служебен министър-председател. Официалната новина за номинирането му беше огласена преди час от президентската институция. Но още за решението на държавния глава сега от Стоян Нешев. Слушаме те, Стояне. Добър вечер. Димитър Главчев беше един от вариантите за служебен премиер. Той беше и един от първите поканени тук на Дондуков 2 от Румен Радев. От прессекретарията на държавния глава обявиха, че още утре в 14 часа Румен Радев кани Димитър Главчев тук в сградата на президентството, за да му възложи да определи служебен кабинет. А кой е Димитър Главчев? Димитър Главчев е председател на Сметната палата от миналата година, когато беше избран след уволнението на бившия и председател Цветан Цветков. Решение, което беше обявено за противоконституционно от Конституционния съд. Освен това, Димитър Главчев е дългогодишен депутат на ГЕРБ. Застана начело и на парламента, но през 2017 година подаде оставка, след като изгони лидерката на БСП Корнелия Нинова от пленарната зала. По-рано днес самият президент пък коментира докъде стигнаха разговорите за служебен премиер. Знаете ли избора, кой ще бъде служебен министър-председател? Ще обявя, надявам се, скоро. Улесниха ли ви днешните разговори обаче с представителите, които дойдоха тук на Дондуков? Доста ми улесниха. Благодаря. За сега все още няма официални коментари от основните политически партии, но ден преди Радев да се спре на Главчев, лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов призова президента да не го избира. Нито него, нито председателя на Народното събрание Росен Желязков, именно заради обвързаностите им с ГЕРБ. Единственото, което държа и няма да го позволя по никакъв начин, да е Росен Желязков, а истински се надявам и президента да посочи и Главчев, защото те биха били свързани по някакъв начин с ГЕРБ. Не, че не ги е гласувал единодушно в парламента, но няма да е красиво и затова го моля, чрез вас, да не го прави, ако е възможно. Защо не искате да са те? Просто цялата кампания ще мине, едно ние управляваме. Ние управляваме след като сме спечелили избори, а не да сме втори, трети или пети и да искаш да управляваш цялата държава. Стоян Нешев, благодарим ти за включването. Между